Знаете ли, че България е третият най-голям производител на ароматни, медицински и култивирани растения в Европейския съюз? С този въпрос Европейската статистическа служба започва статията си, с която представя страната ни на връх националния ни празник 3 март. Българите обичат да пътуват из родината си, като 84% от туристическите им обиколки са именно в рамките на България, посочват от Евростат. Други любими дестинации на българите са Гърция и Турция. За да отбележат националния ни празник 3 март, от Евростат представят и основни данни за родината ни, като ги сравняват с тези в Европейския съюз. Така, например, се посочва, че населението у нас е 7 милиона и 100 хиляди души, или 1% и 4% от населението в Европейския съюз. Територията ни е 111 000 квадратни километра, което е 2,4 на 100 от цялата територия на Европейския съюз. Брутният вътрешен продукт на България е 0,3% от този на Европейския съюз, а безработицата у нас е едва 5,9 на 100, докато в Европейския съюз тя е средно 7,3%. Според други данни на Евростат, пък 70 на 100 от живеещите в столицата са били доволни от градските условия на живота си в София. За последните години столицата ни е нараснала с около 400 000 души, което е промяна от близо плюс 40%.